Бог долу лежи. Колкото едно. И небето му пусто, колкото едно фередже. Цял ден дрее под дебелата сянка на южния рит, а вечер покаже и се луната, свирнат вихри, пияно се провикне, лавнат косета, до ордея прогонят. Къщурките му, криви, изкъртени са наклякали по брега на реката, а от прозореца надничили една мушкато се стомня. Едно спънато макаре, късаротивец, из часове тропа на едно място, като наказан новобранец. Защото не е работа да си без работа, ама като ги опиташ какво правят, все ще ти рекат. Нищо! Работим!
квас. Пази Боже, нощвите им от 2 години не изтъргани. Месалите им загорели от тесто и захвърлени в едно кюше. А отгоре котката спи. Каучеви бък. Никога не си вдигат събивките от леглата. Сутрин като станат, така им седят в креватите цял ден. Нарочно ги оставяме, да се проветрят, че да не мирише да изгорява манджа като вас. То, че те мързи да ги подредиш, мързите. Ама защо лъже хората? В една къща, дето пипа работна жена, то си личи. Боньо, моментилак излезе. Как? Те са жени за тебе. Малко ти били кри зъбките. И си понакуцкаш, ама няма да ме очаруваш и твора я. На нашия. Хората и котка си не вземат от Габрово, а той жена домакна. Малуми не слезе ваше лия. На баща си те е метно. Всичко е потекло по вода. Из чужди къщи ще ровим.
почваш от Джанковирта, чак до гробището. Човек не оставало да ни му се похвали. Не му върви на Даскал Минко и Тито. Иначе силен в педагогията и в черквата пее и на киман с кривуца, ама като не му върви на човека, вари го, печи го, седиш. От 2 недели се заготвя роците, че инспекторът ще да идва. 3 нови песни научил, вероучението и отечествознанието на зомал дума по дума. В главата си измил и новата си ръза облякал, но кога не ще, не ще. Наши очко туй, наши очко нуй, че като му даде стихотворението да го учи. Че като се скрил в новата отдая и до тъмно чел, че като още на втория ден го научил. Че като му казал песички след вечеря, че като баба го посегнал да го целуне. Че като заборила генето с Боба и го палила котката. Знам ли кокошката предмет ли е или обучение, ама още сутринта, като я донесъл, главният учител му рекал. Минко, изпадаш в абсурд, дето носиш такъв популярен предмет да го гледат децата. Да беше им донесъл носорог или хипопотам, да речем, ама кокошките се ползват с известност и твоите рошовци до един са им скубали перата и са гледали майките си как ги пипат за яйца изотзад. Вода се точ по точ пропедевтиката. Първо, уводът ми от яйце започва. Второ, целта ми е ясна, вдълбочаването също. Трето, естетическите и етическите изводи съм извел. Непреклонно съм по въпроса. Знал си урока човекът и щял да загубе вниманието на децата, ама напуснат му инспектор му влязло крайно ненадейно. Затекал се Минко да го посрещне, а кокошката изперперкал из ръцете му, че като се подплашил добави ти предмет на обучение, да съборил и картата, и картината от стената, и тебешира от дъската, съборил и 3-4 мастила по чиновете. Хвърчал като лудо и не мислил да спре. Да, суматоха значи е явно нарушение на дисциплината в отделението. То е много мислиш, по-друго става. Драгинко Минко, тук ли сте? Пея! Миза! Вечерта на вечеринката, господа, ни хубаво време. Нищо от ни вятър, ни нищо. А нали сме пусто вдолу. Ужасно небето, а селкът в кътче на духа. Само училището светеше и хората приждаха да приждаха. Тук ли сте? Учите ли? Аз съм дошла тук вечеринка да гледам. Не е да отпее Орошевия врат. Най-напред децата избяха една песничка, а след това Даскал Минчо извери нещо на киман. Тропаха по стената на чаролигата, пречичваха се през публиката. Най-после удари трети звънец. Йовчо Бени ще каже стихотворение от Иван Стоянов «Магаре». И за магарето не е пуснал в книгите, бе, Даскале? Има, за знание. Магарето е важно същество. Важно, Даскале, ама магаре, бе. Абе, вашето магаре чуш ще яде? Тишина! Върви, майка, върви. Магаре! От Иван Стоянов. Кой каквото ще да казва, а умна са глава. Малшите ми са дълги, но беда не е това. Дълги са, ама нищо тя майка, че вече няма да може да ги дърпа. Твоите малки ли са, я ги виж? Като чипени лъвтони. Са увиснали.
Стига, Йовчо, браво си. Хайде си сега. Абе, даскале, как ще си иде? Няма да си иде. Знае си го детето. От 2 недели ми го декламира и си го знае на вода. Даскале, пусти го да си иде, момчето пък друг път ще го каже до конец. Ама на вода си го знае, казвам ви. Ушите ми приглуши. Как ще си ходи? Йочко, ха сега нататък. Остави го човека. Човек е. И той се обърква. Pero, ай като го знаеш толкова много, кажи го, че ма. Ще го кажа. Забравих го. И аз го знаех, Мари. От него го бях научила. Ама идва ли ми сега на ума? Йочко, маме, казай, бре. Айде, де. Аз попара да му правя всеки ден и млин да му точам, а той да ми стои тук насреща като пукел. И аз тръгвай, че да не ме срамиш, бре. Даскале, изгани си моя момчето. Той много мислиш, по-друго става. Деяние трето. Тициран. О времена, он рар. Лазена 800 гоша. Другата от Джефес 900. Сума пошто взето. Чубе! 8760 пари. Маса! От джергена ме! От кисията ме! Не стигаят прахосът пари за нищо никакви парцали, ама и като се захваснат по тях пущини, не знаеш това къща ли е или койник. Що поратище, бе, тате? Сега света гледа по-надруго. Не е като едно време. Не може без моди. Не може. Една виж кое време стана, ви през майката сте неготови. Манчета ви панеобрала, след трябва да чакам. Чина, каквито не ли ти донесох? Експресно. И за него трябваше 2 сахата време да чакам. Де майките? Готви. Като малък клад, че готви тя, бе, не помагаш. Как е дече? Баба, стой ли? Да влаза. Качи тук съм, качи. Що прикачи? Нящо не филями се видиш. Така ли ще ме взема
мътните бабо Стойно, ще им кажа аз на тях и не може. Ама това ако чуе и злата же чуш. Ама и нашата дъщеря не похваща къщна работа. Той да е то, хаджи. И на дъщеря има ти Господ е дарил с ангелска хубост. Нека тя гледа за себе си. Па кога излезе пред хората да е отнакмена, уредена по най-новата мода. От другите моми да сочи по-горе. Деликатна Евгенист. Деликатна Евгенист, тъй ще се възвали тя. Хората ще гледат мила цветени краката, а ще питат дали е изпечена в къщната работа, дали е бива за домашница. Ще стане, качи, когато си вземете едно умно зинчице. Толкова се отбавайте, баба Стойно. Сегашното обучение, какво да го гледам аз? Не къща, ами кой ли бранже може да гледа? Що го радиш те, бе, качи? Ами защо потроши толкова с пари по Димитракито, нали да се учи, да се изучи, па да стане учен и стана е? Хиляда вече пишма станах, поволя го, че за какво? Аз харчех той да учи челак да стане, а той храна най-половина. Целият ден мотай се по улиците с военските чопкани. Стоката дойде, бе. Ида, ще да пазиш. А ти, баба Стойно, за какво дойде? Пуста старост, забравих, хаджи, че пощаваш. Нищо. Айде създавай тогава и наминувай. При нас винаги домесваш. Абе, аз това, за което бях дошла, свърших го. То стачо, се вика се гърли, ама кой да го слуша? Аз се наядох. Даде той каквото намери. Беби, ама ще се сърди са. Горко му дошло. Ти мене защо не ми донесеш дантела, а? Не ли ти заръчах? Какъв простак. Че чурбачета как ми даде. Защо не го спомена, а? Ние не му реках, той поди глава, ни черно му е повел. Оф, махай се отпреде ми. Маринке, виж, свърших си. О, честита! Мерси, ще ли ти хареса? Чудесно! Райчо, донеси капелината. Бързо. Виж, така по-добре. По журнала ли си я скрои?
Разумява се. От тая мода още няма никоя. Bonjour, mon cher frère! Comment vous portez bien? Très bien, merci, ma chère sœur. Bonjour, mademoiselle Marie. Не знам французски. Но гледай да се научиш, то трябва днес. Трябва се. Една мома като тебе трябва днес да знае французски, да. Трябва също да се научиш да танцуваш на полка, валс, кадрил. Няма да показвам. И тъй, Марике, ако желаеш да се научиш на европейски хора и да говориш французски, идвай сега при дома, аз как се занимая нарочно с тебе. Благодаря, но не ще имам време. Време. Остави всичко, пак гледай да станеш една цивилизована мадмуазела. Милост не може да цени още цивилизацията. Цивилизацията, Марике, е слънцето на днешния ден. Слънце, което грее днес на цяла Европа. Там една мадмуазела взема изкъвление на колото обикнала, па се разхожда с него, разхожда където си ще. Голяма свобода. Кой искаш? Нищо. До вторине. Люлю, аз с новата рокля да си ходя. Постой, аз не съм си свършил още думата. Чущеляк, срам е. Срам е. Браво, не тъй срам. Не да пускам. Иди ли? Bonjour! Bonjour! Madame, comme tu veux les jeunesse. Mademoiselle, c'est très joli. Bonjour, comment ça va-t-il, mademoiselle? Merci, monsieur le médecin. Monsieur Dimitrius. Je vous prie, monsieur Margarides. Желая да ви срещна и да ви дам журнала, когато приех от почтата. За моди? Я да видим Амфере. Видиш, тук има рокля от по-нова мода. Побързах. Сега ли си я направи? Да, мусю, сега се те облякох. Браво! Много добре ми държи. Не е на милост? Не е на милост, наша съседка. Мадмуазел Мари. Драго ми е да се запозная. Подобно. Не е на милост, има ти път на също българско момиче. Тъй срамежливо. Имате право, господине. Ние българските момичета не сме свидетели да е лесно запознавание с чужденци. Не е на милост, майка и май от старите. Мамуля, вие не трябва вече да защити вашите майки. Те са стари, па и прости. Те не знаеш какво ще рече цивилизацията. Цивилизацията изисква едно момиче или една мома да бъде отворена, да знае как да говори с един кавалер. Трябва срам. Срамът показва простотия. Аз вярвам срамът да ти стане едно момиче. За една цивилизирана демуазела срамът значи нула. Няма нито идея за срам. За нас срамът е голямо нещо, господине. Голямо. Всички нации вече са прегърнали цивилизацията. Само вие, българите, не щете. Трябва да гледате от нас, да имитирате европейците. Да гледате как се носим, как ядем, как пием. И вие така да се носите, да ядете. Виж, Марике, аз не ли ти казах? Разумя ли сега? Разумя. Да станем на маймуни. Как желая да отида на Европата? Да зная аз. И това ще стане, мадмуазел. Стига да го желаете от сърце. Защото ти още не си вкусил от цивилизацията, пъти иде Бог знае какво. Каквото иде не е като за мен. Не бъди таква, слушай мене, който обичам ти желая доброто. Стори това добро на друга. Ах, мусио Леро, la civilisation. Oui, ma petite l'Europe, la civilisation, c'est très joli, très magnifique. Je t'aime, tu es mon ange. Когато отидем на Европата, ще се науча добре французски, не ли? О, сандут. Не бъди таква с Марике.
Ако... Слушай, Марике, не се оставя с очесина, остави се на мене, инак ще се каеш. Каквато ми бъде чиста. Чиста ти я в ръцете ми! Стига да искаш да те направи чистита на света. Чиста ми от Бога. Когато отидем на Европа, да подобря френския. Имам вече начало. О, ма ти сигурно ще ранете. Когато те взема за 2-3 месеца, ще станеш цяла французойка. Слушай, Марийке, ако... Уф, то Стачо. Не може да посиди още малко на Дюкен. Пак не е готово, значи. Пак не е готово. Царна насам, постирам, ще чакам. Подслушвам. Ма барим една тухичка дробен хляб не си дава да си позавършиш гърлото малко. Ама и чурбаджета дойде като кон на празна турба и той ще чака. Дами и господа, гледахте 11 клас в подкаст от Кръворазбраната цивилизация. 11 клас с тесния класен ръководител госпожа Величка Ангелова. А сега гледам на сцената 10 клас с техния класен ръководител госпожа Силвия Гайдарова. Моля, аплодисменти! Да посрещнем и актьорите от 9 клас с класен ръководител госпожа Ева Станева. На сцената вече се качват учениците от 8 клас с класен ръководител госпожа Юлия Маркова. Да аплодираме учениците от 8 до 12 клас на гимназия Айти Екзюпери. А къде са малките чучета от 12 клас с класен ръководител госпожа Анелия Джурова? На сцената да заповядат учениците от 7 клас с класен ръководител госпожа Катерина Трифонова. Ето ги техните приятели от 6 Б клас с класен ръководител госпожа Йорданка Маринова. Да поздравим учениците от 6 клас с техния класен ръководител госпожа
Ани Иванова. Учениците от 5-ти Б клас с класен ръководител господин Николай Попов. Да посрещнем на сцената момичетата и момчетата от 5-ти А клас с класен ръководител госпожа Веселина Иванова. Моля, аплодирайте и нашите бъдещи абитуриенти, 12-класниците от IT гимназия Екзюпери с техния класен ръководител госпожа Анелия Джурова. Толкова здраве, чест и в тая къща. Колкото звезди по небето, толкова берекет в домовете. Тая година, колкото до година, 2 пъти по толкова. Дай Боже, навсякъде по деца да има повече. Чест и берекет и пуснок